внасяме вота на недоверие в момент, когато света, собствено Европейският съюз, вече излизат от кризата. Редица европейски държави минават в режим на сериозен растеж на икономиката. На този фон ситуацията в България продължава да се влушава. И най-важният мотив за внесения вот на недоверие е, че правителството вече не може да се оправдава с световната икономическа криза. Няма как да се оправдава с нещо, което вече не съществува. Кризата се стои само в няколко държави, сред които и България, и причината е в субективния факт, кой и как ни управлява. Отговорността за състоянието на икономиката, отговорността за продължаващото влошаване на ситуацията в България в сравнение с другите европейски държави е на правителството на господин Бойко Борисов. Явно, ако този бой, който ще се разисква в четвъртък, по уверение на госпожа Цецка Цачева, и ще бъде гласуван в петък на мир, по необходимост ние ще внесем вот за провала в цялостната политика на кабинета, защото вече се вижда, че правителство е с изчерпани ресурси за коригиране и самокоригиране, изчерпани моделът на управление, моделът на властта и явно няма друг изход от политическата ситуация, от която страната е вкарана, освен предсрочните парламентарни избори. Най-добре е да се припетно, за да няма излишни разходи. Защото според нас, ако не са припетно, предсрочен ход най-късната година през ранната и по-късната пролет ще бъде абсолютно нестабилен.